I was lightning before the thunder. Thunder. Я да видя всички горе на Аз със зала един сервитьор дори какво прави в една дискотека като е затворена. В смисъл, за мен това е много странно. Не само ние, окей, ние да, певци сме, това си за всички става. Добре, сега ще ви кажа нещо, което наистина много хора не знае. Това е историята за моята любов. Беше преди време, когато аз бях в Испания, имаше едно момиче. Една история в весело спомени душите и пълни очите, милион истории и хора. Баща ми казваше ми така: ще усетиш твоята жена, усети го като гръм. И казваха ми: няма да си звезда, искаха да видят как ще се пробва.